Трябва ли мъжът да издържа жената напълно? Всеки сезон в Ергена се върти един и същи въпрос. Любов ли търсят дамите или стандарт? И любимото ми меме, на което попаднах, е, че тримата ергени се оказаха бедни. Смешно е, тъжно е, но и показателно. Когато връзката започне като финансова стратегия, тя става транзакционна, т.е. сключваме сделка. Ти даваш това, аз онова. А в транзакционните отношения винаги има дисбаланс на власт. Този, който дава парите, често контролира посоката, а този, който получава, плаща по друг начин. Да, и по онзи, но също с вода, с глас, понякога с самоуважение и унижение. Това е така наречената златна клетка. Да, тя изглежда луксозно отвън, но отвътре често носи зависимост и депресия. Истинската подкрепа не е да си банкомат, тя е партньорство. Двама възрастни, които умеят да избират, а не да зависят. Сега ти ми кажи, 50 на 50 или той плаща всичко?